епизод от нашата страхотна рубрика "Децата на Варна Денс Тим". Днес сме ви подготвили едно невероятно момиче, което всъщност не е кадър на Варна Денс Тим. Тя е състезател на друг състезателен клуб, по-точно на Софийски. Но детето, с което ще ви запозная, невероятната Вики. Тя лятото е в Варна при своята баба и реално използва времето, не като останалите деца да скучае, а използваме времето да се занимава с спортни танци, да става още по-добра. И поради тази причина за лятото беше на гости във Варна Денс Тим и затова искаме сега да ви запознаем с нея. Вики, ще се представиш ли? Да, аз се казвам Вики и съм на 7 години и много се радвам, че съм тук. Супер, добре. Сега Вики е за малко във Варна, вече в последните дни я хващаме преди да замине и тя заминава отново за София. Сега, Вики, от колко време се занимаваш с спортни танци? Заминавам се от много време и това много ми харесва, защото аз много обичам да танцувам. Добре, страхотно. Ти обичаш да танцуваш. Вече с кои състезателни танци се запознала? Запознала съм се с... Знаеш ли чача? Да, знам. Ами румба? Да, знам много. Почти всички танци вече си ги научила, така ли? Добре. Имаш ли си любим танц? Да. Любимия ми танц е самба и румба. Самба и румба. Те са различни. Самбата е бърза, енергична, динамична, да, а румбата какъв е? Румбата много ми харесва, защото музиката е много нежна. Много нежна, точно така, да. Бавно, плавно движение, красиво, грациозно. Даже каквато си невероятна, румбата ти наистина беше доста добър танц. Добре, ти сега ще си първи клас, нали? Да. Вълнуваш ли се? Много. Много. Искаш да ходиш на училище вече? Да. Да, добре. Ти на момента си била в детска градина. Добре, в детска градина имахте ли често концерти? Не е често. Не е често. Добре, но си участвала в концерти. Там какво правихте на концертите в градината? Там са... Танцувахте ли? Там сме танцували, казахме стихотворения. Стихотворения казахте. Имаш ли си любимо стихотворение? Имала съм, но съм го събрала. Добре, аз само да те изпитвам сега. Важно е, че си... Добре, важно е, че си имаш любимо стихотворение. Добре, ти си ходила на състезания в двойка или като соло състезател? Понякога съм с двойка, понякога съм самичка. Добре. Имаш ли си интересна и забавна случка от състезания? Да. Ще ни я разкажеш ли? Да. Преди с моя партньор трябваше да танцуваме малкото квадратче, обаче аз си направих моята хореография и можеше да не спечелим медал, но спечелихме. Добре, т.е. ти реши да танцувате на състезания без да искаш, реши да танцуваш сложните хореографии, които имаш. Да, а ти всъщност, когато танцуваш соло, си имаш друга хореография, когато си в двойка, танцувате друго, така ли? Преди танцувахме малкото квадратче, обаче вече си танцуваме така... По-сложните стъпки, да. Вече сте напреднали и заради това не танцувате само квадратче, а имате и други фигури. Да. Добре, страхотно. Какво означава за теб да бъдеш част от света на спортните танци и какво те кара да ставаш по-добра? Аз много си ги обичам. За това съм станала много добра. Да. Естествено, трябва да обичаме това, което правим и по този начин сме мотивирани и дисциплинирани и ставаме редовно на тренировки и сериозно. Да. Да. Има ли път, в който не се ходи на танци? Мисля, че е много рядко. Много рядко? Много рядко. Има някакви случаи, където те мързили? Не мързи, но по-точно, че не ми се танцуват чак толкова много. Искаш да ходиш да играеш с децата навънка? Не, в залата. Ние имаме почивка.
да ходиш да играеш, отколкото да си в залата. Да това е кажем, рядко. рядко, да, рядко има такива случаи. Добре. Как ти е по-лесно, когато танцуваш в двойка или когато танцуваш като соло? И двете са много лесни. И двете са много лесни. Тоест, ако хората не тренират, трябва да им кажем, че е много лесно и в двойка, и като соло. Само двойката е много малко трудно. Защо ти е по-трудно в двойка? Защото моят партньор не е бил тук, когато аз съм почнала. А той е почнал по-късно да танцува и заради това не знае много добре фигурите. Да, има и за това е много по-малко трудно, но вече не. Вече не. С практиката ти е станало по-лесно. Да. А ти сега в София, като се върнеш в двойка, продължаваш да танцуваш? Да. Супер, а той тренирал ли е лятото? Защото ти тренира и сега ще станала много добра. Знаеш ли или не сте се чували лятото? Лятото не сме се чували, мисля. Да, нямаш спомен. Да. Имаш ли информация дали той е тренирал или си е почивал цяло лято? Сега като че ли ще питаш? Да. Да, ще питаш дали е танцувал и дали е станал много добър. Да. Да, аз силно вярвам, че сега... Може да се тренира вкъщи. Точно така, аз съм силно вярвам, че той ще е тренира, защото е една прекрасна дама и ще трябва много да се стара, за да си я задържи, нали? Да, ти беше много усърдна цяло лято и тренира тук. Аз бях свидетел и съм сигурна, че сега ще си станала още по-добра. Добре. Какво е най-голямото ти постижение до момента? Имаш ли някакви медали, титли, които много си ги обичаш? Ти най-големите? Имам 3 купи. Браво. Имам много медали. Имам горе-долу грамоти. Имаш и грамоти. Супер. А купите, имаш ли спомен от кое състезание са? Имам спомен. Имам спомен, че как съм си ги получила, дали сама, дали двойка. Да, и купите в двойка ли са? Имам една купа, която не е по-точно от танците. Аз питам за тези от танците. Да, имам една с двойка. Да. Имам една, която съм спечелила сама. Една като соло момичета. Да. Добре, а на латина или на стандарт? По-точно не помня. Добре, а кое ти харесва повече? Латиноамериканските танци или стандартните, тези балните танци? И двете са много добри, и двете ги харесваш. И двете ги харесваш, добре. С какво спортните танци според тебе са по-хубави от другите спортове? Защото имат красиви коси, имат красиви обувки. Точно така, момичета трябва да са много нежни, много красиви, елегантни. Да, много хубаво танцуват, красиви рокли имат или от момчета. А кавалерите? Да. И те са също с много хубави прически, с костюмите им са страхотни, много мъжествени. Да. Всичко е много хубаво. Да, много е красиво. Какво би посъветвал от други деца, които не се занимават с спортни танци или като цяло не спортуват? Аз мисля, че по-точно трябва всяка дете да простува. Да спортува, да. Да, за да тренира, за да е по-здраво и по-красиво. Точно така, когато спортуваме, ставаме освен здрави, ставаме и много по-красиви. Сияем, нали така? Да, ето ти затова много си спортува и си стана толкова красива и прекрасна. Да, задорава. Сега, ти имаш задача да запознаеш нашите зрители с танца бавен валс, нали така? Да. Може ли да ми кажеш какво ти си запомнила от тренировките най-много, което те е впечатлило за танца бавен валс? Да. Ще ви разкажа сега с един много красив танц. Бавен валс. Той е плавен и бавен и се танцува на музика в 3 времена. 1, 2, 3. На английския валс момичето е като принцеса, а момчето е като принц. Когато гледате този танц, можете да си представите, че една двойка танцуват английски
страхотно. Забавен валс, кое беше най-важното, което го характеризира? Ние мисля, че с тебе го работихме. На удар раз какво трябва да правят танцорите? На удар раз трябва много напред голямо движение. Точно. На удар два трябва да сме потънали горе. Т.е. да издигаме горе. А пък на три се сваляме. Спускаме ниско долу. Точно така. Тоест, като бавен валс, едно рисува едни какво вики? Рисуват едни такива красиви картини. Красиви картини с вълни. Цялото движение трябва да ни е много елегантно, издигане и изпускане. Да има се едно красиво море с много красиви вълнички, нали така? Добре, ако танцуваме и танцуваме равно, това ще прилича ли на бавен валс? Ако само равно танцуваме, няма да прилича. Няма да е бавен валс, добре. Супер, благодаря ти много, че запозна нашите зрители. Друго важно нещо, което за бавен валс е хубаво да знаете, валса като цяло произлиза още през 19 век. В началото се характеризира с бърза, динамична музика, която с двойките създават едни въртеливи движения по така наречената линия на танца, т.е. по края на залата, като кръг. Двойките за първи път танцуват в по-близък контакт, даже някои го наричат като в прегръдка, и за времето е било скандално. През 20 век обаче решават да направят социален танц, бавен валс, който наистина темпото е сравнително забавено, за разлика от виенския валс. Отново се танцува на 3 удара. Темпото, както казах, е по-бавно, съответно са много по-елегантни движенията, не са така бързи, както във виенския валс. И имаме точно това издигане и потъване, за което каза и Вики. Така че валс след това влиза и в състезателната програма и вече той се нарежда като първи състезателен танц, за да се отличава от виенски. Ние го наричаме английски, тъй като има и английски произход и това го разграничава от европейския виенски валс, който е трети в състезателната програма. Помниш ли кои бяха петте състезателни танца? От стандартните говорим. Първият казахме току-що на зрителите, че е бавен валс. После какво танцуваме след бавен валс? Помниш ли? След бавен валс мисля, че танцуваме английски. Бавен валс и английски валс казахме, че е първия. Втори танцуваме танго. А после танцуваме онзи бързия валс, който още го наричахме виенски валс е третия. Четвъртият, тук беше един сложен танц. Не съм сигурна дали му знаеш името. Той се нарича Slow Foxtrot. И последния, кой беше он на бързия? Помниш ли му името? Quickstep. И Quickstep е петия от състезателната програма на стандартните танци. Благодаря ти много, Вики, че запозна зрителите с бавен валс. Надявам се да ви е било интересно. Сега ще премина към последния ми въпрос към теб. Какво мислят приятелите и семейството ти за това, че се занимаваш с спортни танци? Аз мисля, че не съм много сигурна за това, но мисля, че те се радват, предполагам, са много горди. Да, много са горди, много се радват и... Пляскат ли ти на турнири? Подкрепят ли те? На турнири мисля, че по-точно на състезания. На състезания, да. Турнири или състезания, но всъщност състезания подкрепят ли те? Да. Кой вика най-много от твоите фенове в агитката? Кой е най-шумен? Не помня да кажа. По-точно може те да не викат така, просто те да го праскат сила. Кой ръкопляска най-силно? По-точно не помня. Не помниш, добре, имаш задача на следващия ден да видиш кой от всичките ти е най-големия фен, кой пляска най-силно и да подкрепя най-много. Сигурна съм, че всички много те подкрепят, защото ти си едно страхотно момиче. Благодаря ти много, че участва в нашата рубрика. Надявам се и на вас да ви е било интересно да се запознаете с това невероятно дете. Благодаря ти, че беше и част от децата на Варна Денс Тим. Така че живот и здраве следващите ваканции, когато си във Варна, ние отново ще те очакваме. Ти си вече едно от нашите деца. Да, сигурна съм, че и в София много добре се грижат за теб и
ставаш много добра, така че ще се виждаме и по състезания, Вики. Благодаря ви за отделеното време. Не забравяйте да ни последвате във всички канали и хубав ден от нас!